Хокейният отбор на ЦСКА записа трета поредна победа в първия кръг от континенталната купа, който се проведе в Зимния дворец в София в последните 3 дни. Червените победиха сръбския Белстар Белград с 10-2. С 2 гола за успеха се отчете Георги Искренов, който е син на Божидар Искренов. С тази победа армейците спечелиха и групата и се класираха за следващата групова фаза, която ще се проведе в Германия от 17 до 19 октомври.